Българският футболен съюз направи дарение на клубовете от Северозапада. Ръководството на футболния съюз е осигурило мрежи, чупещи се ъглови флагчета, топки и шапки, които ще бъдат раздадени на отборите чрез областните съвети. Приоритетно, според нуждите им, пособия ще получат клубовете, които са членове на БФС. Областният съвет допълнително е закупил 40 брой топки и ще закупи такива чупещи флагчета, които са за корнерите. И ще се раздадат допълнително топките и мрежите на членовете на футболния съюз, които са тук при нас. Който има мрежи, значи ще бъдат раздадени на други клубове, които примерно не са членове, за да може да имат те. Раздаването на спортните пособия трябва да приключи до края на следващата седмица, уточни още Милен Белов, председател на областният съвет на Българският футболен съюз във Враца.